Здравейте, приятели! Вие сте с рубриката Не коментарът на Тишо. Този път сме двамата с Пламен, понеже отиваме на едно събитие. Но каква е темата в този ден? Чета си аз новини от тук, от там, относно това какво щяло да се случи в Украйна, мнение на президента, на вице-президента, относно това дали дрънчат оръжия, дали не дрънчат и така нататък. И гледам нашите журналисти как възхваляват господин Радев и вице-президента Йотова за тяхната позиция и си задавам няколко въпроса. В нарочно интервю преди няколко дни президентът, предния президент на Украйна, преди моментния наркоман Зеленски, Петро Порошенко, който вместо да бъде съден за военни престъпления, беше на тъй наречената сесия на НАТО, която се проведе в София, и в едно от интервютата си пред многобройните медии, които му обръщаха внимание и лакействаха през това време, обяви, т.е. медията Евронюс, да кажем директно, там е дадено интервюто, той там обяви, че от 2014 година България тихомълком е помагала с оръжия на Украйна, тъй като имала много добър военно-промишлен комплекс. Е, сега тук изникват няколко въпроса. Защо нито един журналист, нито от опозиционните медии, нито от централните не зададе въпрос на Бойко Борисов и неговите министри, защо са продавали оръжия или са давали такива на украинския фашистски режим, при положение, че с тези оръжия са избивани наши братя бесарабски българи, които живеят на територията на Украйна в размирните тогава и наричани от украинския режим сепаратистски територии. Значи не чух нито един журналист, не чух нито от медия, не чух нито един политически лидер, забележете, нито патриота Костадинов, нито подполковника полковник Михайлов заедно с Соня Ивелин Николов. Не чух нито един спасител да пита тези неща в предните 48 часа, в които беше дадено това интервю, а всичките уж патриоти и уж се борят за това да има мир, разбирателство и хармония между хората и говорят за някакви евроатлантически ценности. И нито един от тях не зададе въпрос и не повдигна темата защо Бойко Борисов и неговите правителства от 2014 до момента, в който го свалихме с протести през 2021, е продавал и давал оръжия на украинския фашистски режим, с което е насърчавал тъй наречената война и избиването на българи, поругаването на паметници, палежи на културни центрове на българи в Бесарабия. Тоест едно лицемерно поведение. Още повече президента Радев, който от 2017 година е президент на тази държава, има 5 служебни правителства, в които има 5 министри на икономиката, които са били принципали 5 пъти на държавната консолидационна компания, известна като ДКК, в която има огромни проблеми и съмнения за корупция и корупция, както знаете, не е знал и не е информирал българското общество, че се дават и продават оръжия на украинския фашистски режим. Лицемерно, господин Радев, лицемерно, госпожо вице-премьер, проекция на ДС и масонските ложи в България от тук и там. Как не ви беше срам през цялото това време лицемерно да заставате пред българския народ, докато избиват наши братя българи, и да седите и да си мълчите, при положение, че президента на републиката господин Румен Радев или който и да е той, председателя на Народното събрание заедно с неговите заместници, както и министър-председателя, по закон имат право на класифицирана информация. Сиреч, всичките тези хора от 2014 година до сега са знаели, че българския военно-промишлен комплекс е изнасял оръжия за украинския фашистски режим, с които оръжия са избивани наши брати и сестри. И всички мълчат като риби. Даже днес един от опозиционните журналисти, на който аз симпатизирам, Явор Дачков, ми задава глупави въпроси и в момента, в който го попитах как ще коментира интервюто на Порошенко, започна неговата страница да мълчи и той. А може би Костадинов не му дава да говори, или може би Костадинов трябва да подеме тази тема в следващите дни, да му отлежи в главата и Бойко Борисов да му разреши, за да може да говори по тая тема и да нападне вожда, който го финансира.
Това е гнусния политически живот в България, гнусната политическа класа, която в момента се бори за вашите гласове и която лицемерничи от президента, който е американски възпитаник, до тези, които той инкрустира. Между другото, един от служебните му правителства, в едно от служебните му правителства, министър на икономиката, беше този, на който той е политически баща, Кирил Петков. А Кирил Петков, докато е бил министър на икономиката, както знаете, както ровеше по ББР, на която е принципал министерство, така е ровил и по ДКК. И помните, там имаше една светла личност, Даниела Везиева, която я местиха от тук, там, тук, там, тук, там, тук, там. Помните ли? Не помните. Бе да ви припомня. Защото ние българите страдаме от къса памет и идват те такива спасители, появяват се от нищото и започват да ви обясняват как ще направят светло бъдеще. Къде е Радостин Василев, който и той щеше да ви спасява и той да ги пита за тия работи? Защо се продавали и давали оръжие на фашистския режим в Украина и с тях се избивали българи през цялото това време от 2014 до 2024 година, 10 години вече? И после ние да обясняваме за евроатлантически ценности, да ни обясняват как трябва да се пазим от Путин и да се готвим за война. Що за лицемерие? От Радев до чистачката в най-малката агенция и комисия на Министерски съвет и в парламент. И всичките мълчат, и медиите мълчат, свобода на словото била се дигнала на 59-то място. Бе, вие да чухте някой да пита защо Борисов ги е продавал ти оръжие от 2014 до 2021, докато беше премиер, бе, хора. Чухте ли журналист да пита за такова нещо? Чухте ли политик от спасителите от опозицията да пита за такова нещо след интервюто на Порошенко? Това се случва зад гърба на всеки един от нас, над българските граждани. Утре по същия начин ще изпратят и контингент с войници и ще ни връщат ковчези като в Кербала. Ако не ми вярвате на мене, мой приятел генерал Шевиков ще го покани още един път в едно от преданията на площада Стишо да ви обясни как точно се случват нещата на място истински, не по телевизията. И до кога ние ще ги търпим? В предизборна кампания, окей, няма да се галиме с пера, то е ясно. Но в крайна сметка излиза този същия Порошенко, който трябва да бъде съден за военни престъпления в Хашкия трибунал, както бяха съдени лидерите на различните формации в войните в бивша Югославия. Този същия в момента лее по нашите медии високопарни слова. Как не ви е срам? Как нито един от вас не се сети да пита защо, как и по какъв начин е продавано оръжие от 2014 до момента и ние го разбираме в момента от Порошенко. Ако той не се беше изпуснал по Евронюс, нямаше и да разбереме, че това ни се е случило зад гърба и с нашето оръжие са убивани нашите братия българи, които живеят в Бесарабия. Това е позорно за нашата държава. Това е и после. Същия, между другото, е проблем и с Република Северна Македония, за който всички си мълчат. По същия начин и бесарабските българи после ще ни мразят и няма. По същия начин се отнасят като хората, които живеят на територията на Северна Македония. Ма поредно национално предателство, пореден геноцид от българи към българи през това време и мълчат медиите, мълчат политиците, бе всички мълчат. Та даже ми задават въпроси защо питам. Ми ето защо питам. Питам и в момента и искам адекватни отговори. От всеки един от тия. Защо, как и кога е да се потърси отговорност на Бойко Борисов? Защо министрите му също през това време коалиционни, некоалиционни и така нататък и така нататък. Това е просто престъпление срещу нацията. Извършено от български министър-председател и български икономически министри, които са го правили това нещо през цялото време. А тук седат и ми вият като линейки за това, че някой се опитал да убие Гебрев. Или Гербев, или къвто беше там този на Русе, частния военен производител. Ми, че той си е за разстрел. Той продава оръжие, за да се убиват българи. Ма то ние трябва да го убиеме с камъни самите българи и всички тия, които крият информация през цялото това време. Какво се е случвало тук? И това ли са евроатлантическите ценности? Да продавам оръжие, за да убиват нашите братия някъде там на тия територии. Просто отвратително. Отвратително до такава степен, че ми е гнус да ги гледам всичките тия от Радев, който ни лъжеше през цялото време. Сдигнати и умрук и се чудеше как да инсталира във властта Киро и Асен през Бойко Борисов и всичките, които са знаели за това нещо. Всеки един, който е бил председател и зам-председател на парламента. Там има и една госпожа от Солидарна България, Майя Манолова, познаваме се много добре. Тя беше зам-председател на парламента и тя имала тая информация през това време. Е, сега ще ми говори и тя за мир и за такива работи. Корнелия Нинова, всичките буклуци, нещастници, това са предатели, думи нямам просто.
думи няма, а най-ми е гнус ме от журналистите и от тия, които се правят на опозиционни, от тия, които са от наведените медии с по две туби вазелин, дето влизат в студията и мажат дупетата преди да почнат интервютата. Грозно, грозно, грозно до немай къде. И не се ли потърси тук сметка на цялата тази политическа класа? И забележете, Бойко Борисов и неговата партия са първи в момента в всички социологически проучвания. Тия, които са продавали оръжие, за да се убиват българи на територията на Украина. От 2014 до 2021. Същия то. Мухлю. Толкова от мен в това включване. Просто гнус ме, наистина. Не знам дали мога да ви пожелая лека вечер, но все пак, както се казва, от добро възпитание. Но помислете върху всичко това, което ви го казвам, за да видите, да се огледате каква е политическата класа, т.е. политическата гняз в България, защото те и тиня не са. Са гняз. Букуци. Гюбре. Ужас. Некъв.